Дали сте стреляжи? А, въл, биха ма, брат! Здравейте, аз съм Шарох Хекс, мен е Дироди и както виждате, ние си играме GTA 5 онлайн и ще играме един доста интересен LTS боулинг срещу RPG-та и снайпери. По-скоро то боулинга е заедно с RPG-тата, трябваше да е срещу коли, ама нещо не са съобразили хората. За мен е, както винаги, идея си нямам за какво става дума, тече. Да, за теб всичко е ново. Всичко е ново, да. Така, ти си от моя отбор, супер, залагам. Айде да ги пръснем. Айде, залагаме хилядарка, човек, аз милионите ги правя. То трябва и други отбор да заложи, иначе няма да ни го зачете. А други ами, ако ги страх, да... те ги страх си. Аз заложи към 100 так, добре. 100 так срещу 3000, 200 срещу 3000. Но яко набдаваме. Що ти е насинено окото? А, не знам. Мъгъ. То са ме прибили направо. То целият ти фейс е сина. И сега картината. Мале, а за теб каква горила има? На мен ми дава амуници, обаче да ми почва. Чакай, на мен ме е забил на картината. Опа, да. Не мърдай! Да. Ай, сега какво трябва да правим? Трябва да стоим на топката, те ли? Да, и аз съм на кегла. И трябва да ги стреляме. Аха, въймам RPG. Да, гледай да не мърда, защото... А, само да... Добре. А, така. Лелей. И ние какво трябва да правим? Да стреляме, те с коли идват. Аха. Имаме и RPG-то, имаме и такова. Някой вече съм убил от нашите, защото не мога знае да ходи. Ау, аз я! Аз коли не виждаме. Сега ще дойде да се набере, че ето ги идват. Аха. Аз бутам кеги. А, вей, вей. Че! О, мага! Аз съм жив. Той е от нашото поле, пълен ретард. Той ми стрел на кеглата. О! Ноу! Убити колата е супер! Още една коста! Бъй, това е много яко, човек! Аз съм жив. Много лесно се пука. Тум! Якото е, че които са на един... Безкрайни куршуми имаме на базуката, нали? Да, бе, да, бе, да, то трябва ще да нямаме. Ето, аз трябва да го... А, те са двама живи. Те са много живи. О, бутаха ма! Някой ме бутна от нашите, човек. Не, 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 не от вашите, с колата. Ами аз кола не видях да идва към мене. Аз гледах колата бутна. Аз бях последния жив ли? Не, има още. Ама мен нашия ме бутна, а те колите още ги нямаше и той ме стрелна на просто и колата ми падна. Някакъв слабак е бил сигурно. А снайпер имам ли освен базука? Имам, нали? Трябваше снайпера да извадя. Той се тап, по принцип, зависи. Е, снайпера по-точно мога ги целя. Базуката има travel time на крушума. А сега ние сме с колите, нали? Да. До колко се играе? Пак така 4 победи. Аха. Аз винаги на 4 ги пускам, защото... Не знам, да. Това например е бърдостта, то... Опа, айде. Приключи курса. Добре, сега ние сме с колите, я видим какво ще стане. Раунд лузър. А те са много повече от нас, а ние сме... Не, на дойма, дойма. От 2, 3, 4, 5, 6, 7 сме ние, те са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. 8, е, човек повече. Карай, не пречи. Чистено превъзходство, измама. Пак ще ги бим, те са слабаци. Додака. 2-1 БГ. Додака. Добро име. Али зарежда. Пристигаме. Вуд, вуд, вуд. Много яко как зумва навътре. О, той има различни коли, супер. Ох, само да не ме гръмнат първи, че... Няма да те гръмнат, да. Няма да те гръмнат спока. О, искам бялата клас. Ще вземе, кой ще вземе? Динка! Газ, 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 газ. Това е джестър. Динка е моделом. Да. Динка! Я съм със същата. Старяката кола. Колата ме адската, човек. Бъй, това е лайко, чай сега. А, виждам ги на къде се засу. Права линия, да не караш права линия, че ще стрелам. Да, знам, да сещах. I am coming! Диня! Бъй, откъде? Аз го оцелих, аз го оцелих. Откъде му минах на единия човек? Направо на... Ко съм? Те с пистолет и бъгнало и ме. Най-накрая, о, бутайте, бутайте, бутайте. Нека е ме гадно, е. Нека е ме гадно. Нека. Нали с човек повече?
Алака. Е, те пак може с пистолета да те оцелят. Ама малко по-трудно. А, бро, идвам за теб. Оф, не се засилих изобщо много. Е, не мога да го оцеля, бе! Човек! Два пъти един спец, човек не мога да го оцеля, фак. А, тя склам много макефи. Турбо няма ли? Ами, не. Много екс. Защо ме чувствам, че само моята кола не мога да скочи този джом? Ей, сай, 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 ще. Трябва да се засиля от доста човек. Фай, обаче е супер маневрена. Абе, някакъв падал и оцелял ли какво? Как е долу? От тяхната ли? Не знам, ще го сгазиме. Еее, файна! Пак не ме е достатъчен спида, човек. Трябва мега много да се засиля. Не знам, аз то търбуших. А. Тя колата ми става мега бавна. Е, тука има един от техните, един от техните се слязал. Той, как ли, не знам. Става о, гумите ми! Само един остана от техните и той е долу. Долу ли? Добре. Той, как ли, не знам какво е, лаче е долу. Ай, го прибивам тогава, да го сгазам. Той е сквал, оу! Не, брат, не те видях. Сквал е той, е ли? Ами да, сквал е. Не знам как ще го убием. Трябва да слезем и да го смажем просто. На ръце. Моята кола вече знаеш не става. Дайте да го запушим просто от всякъде и аз ще седна и да го пребивам. Какъв цвят му е колата? И то с червено долна карта ти го отбелязва. А, да, видях го, видях го. И с хищни бях спогледнал картата, чек. Де, аз направо го търбушим. Заократете го да не мога да мърда. Бе, горкия човек. Ръцепям. Скипайте го. Ела тука, мишко умрява. Бяга, бяга. Мен пукната едната гума супер много за насен човек. Опаре де. Ома е скак. Той бута твърде пърз. И хакове ли има тука човек? Еми има. God damn it. God damn it. Го репортим за хак. Е как тупа. Фак. Деле. Какво стана? Той е с зелена кола, той е сменил колата тос. А това дербитата. Той сега ще отнем супер много време човек да го убим тос. Е, няма, сега приключва. Само трябва да го такова, да го запушим. Не му давайте да запушиш, трябва да... Стой. Не, абе... Не от тази му... Стената към стената да го запушим. Ама той не почва! И... То става една минута по принцип, ама той ще спечели ако не го убим. Ами, супер смотане, друг път не играе с нас. Е, бати ретарда. То това не е целта на играта. Боскащи колички! Рецепети му колата, така наобратно е! Путайте. А как му се обръща колата правилно винаги е? Еми точно това е. Стой! Да му схвата! Стой! Я съм. Ай, бъй как го блокирахме, човек! Бъй, разцепи го неговата мама! Чупи му колата! Убий го! Разцепи го! Ха-ха-ха, много яко! Уинърс. Това беше епично. Добре, вече загряхме. Сега вече почва... Играта крашна, по-скоро от connection error. И затова в момента сме от различни отбори. И играем до 3 победи този път. Шадо иска да го бия, то затова така. Това ме преди ми случи сме с колите. Ми не, до 3 победи, да, възможно. Айде да видим къде сте сега. Кво се прави? Той тос не знае какво се прави пак същия. Идвам за теб, дидо! Нема знаеш къде съм, човек. Знам, че не знам. Обаче знам, че бутам някой. О, fucking shit, mate! Ти ме бута! Аз казвам, че бутам теб. God damn it! Единия го застрелях, не умря. Втория... Ма бутна. Oh my... Ще ме уби. Добре, двама от вас срещу трима от нашите. Аре, отслети го, отслети го. Ууу, един му гръмна колата, супер! Аааа, шо да... Да, бутна го, бутна го. Мале, това го закачих, тако съм. Оооо, рест.
in peace. Едно нула за вас. Така. Лузър. Лузър. Трябваше на косъм, той ще ме гъмне. Трябваше базуката да изваря. Ами пак сте повече 3 на 4. Как бе? 3 на 3 трябва сме. Карай. А, 4 де. Някой е гледа от нашата, някой е смешник. То сега ще влезна още 3 гледах спектейтва, така да видим само от кой отбор ще са. Така, тая трябва да ви я вземем, защото иначе not cool. Е, малко трудно ще я взем ние. Абе, какво са на мен не ми дава оръжата? Няма добре, да не ми ги охмали, изкарах се къл. Абе, взем това оранжевата аз. Yeah. Ще, ако видиш една бяла кола, не дей стреля по ня. Окей. Виж, че карам оранжева. А, добре, добре. По бялата моя стреляш, като ти искаш, е. Сега не знаеш коя съм аз. Ще да видим къде са хората, аз не ги виждам, а видях. А, не ма стреля, бе, някой ме оцели капака. Губата! Фак! Как? Аз моля ти да сменя колата, гумата ме е пукната сега. А можеш. Тя ме сменя колата. Еее, стига аз го целих този бе! Тя ме сменя колата, че няма станем тъй. Абе, вие сте двама! Ние ви взимаме рунда. Една ще са слаби. Еса. Ооо, сте с колата, тя почти невидима, ви няма навидите вече. Остача се самоби. Леле, не бе! Той е нашия гърби, пак по нашите. С кой бутон са бибиткаше? Ето. Не бе, въй оцелих ти ма. Абе, ти по средата ли си дея стреляш, бе? А, въй убиха ма, брат! Ти му уби, бе! Фак! Гадай! Супер нечеста работа. И на косъм. Айде да видим това, бе. Е, Destruction! Луза! Така, 2 на 0, нямаме право повече на грешки. А 5 на 5 сме поне. Вие станахте 6. Добре. А не, той е такъв наблюдател. Да, но то сега ще го пусне, то така става. Първо наблюдава, после влиза. Намесва се. Out of nowhere. Ми видя, ако бейте тая, свършва. А то верно бе. Да, ма няма ви дадем да бейте спокойно. Ще паднете, не се преценяваш. Аз три пъти стрелнах и на четвъртия дъв. Oh yeah, my buddy is ready. Базуки, снайпери, едно от друго. Аз със снайпера теб, защото... Да, то да, далече по-лесно със снайпера. Видях със снайпера. Дай ми динката, брат, дай ми динката. Не ми даре динката, факт. Аз коя търа тайка да взема тая. Карам за втори път. Пак си с теб да дойде. Охо, вие само... Оцелих един! Оцелих един! Оу, е, беби! Пазе! Оу! А, свършка ми крушумите ли? Вие сте двама. Двама на четирима. Много е важно. Аз добре ли приключва? Айде. Айде. Вълк единако стана. Те ли са, ме? Айде. А, нямам крушуми. Късмет. Ще ти е нужен късмет. Абе, много травел там има тъс базука, човек. Еми, то е по-реално, няма как да отиде за една секунда. Ноооо! Факър! Ноооо! Не убих един тази игра. Еми, това ще е за този епизод. Пръснах ти на Goddammit, вземи $1000, not fair. Обидах и то така трябва, а не като предния път, как би. Еми, не, sometimes win, sometimes loon, както е казал баткови ицата. Е, пичове, това ще бъде всичко този гид, надявам се да ви е хареса, освен това не забравяйте, ще има линк долу към канала на Дидо, ако искате може да отидете и да гледате от неговата гледна точка. Това ще бъде всичко от нас. Да гледате как са фейла и до следващия път, yeah.